Голямата част от българите одобряват създаването на редовно правителство. Това показват резултатите от национално представително проучване на агенция Екзакта, проведено лице в лице от 12 до 20 юни, сред 1040 пълнолетни българи в 71 населени места. 61% от анкетираните одобряват създаването на редовно правителство. Но формулата на управление е това, което разделя общественото мнение. Цели 65% не одобряват ротационния принцип между ГЕРБ СЕДЕСЕ и продъл продължаваме промяната демократична България, а 35 на 100 го одобряват. Над една четвърт от българите Общо около 27% одобряват водещите лица на управлението. Николай Денков и Мария Габриел. Примерът Денков е одобряван от 85% от избирателите на Продължаване на промяната демократична България и близо 30% от тези на ГЕРБ СДС. А заместничката му, Габриел, е одобрявана от 76% от избирателите на ГЕРБ и близо 40% от избирателите на Продължаване на промяната демократична България. Социолозите констатират също, че два месеца след парламентарните избори се наблюдава известно свиване на електоралната подкрепа за ГЕРБ СДС и малко по-голямо при този на продължаване на промяната демократична България. Ако парламентарните избори бяха днес за ГЕРБ биха гласували 24,4%, Продължаване на промяната Демократична България биха подкрепили 20,1 на 100, мобилизирани остават електоратите на ДПС, БСП и Възраждане за хората на Костадин Костадинов. Гласи си биха дали 14%. 13,8%, за ДПС 13,2 на 100, а за БСП има такъв народ съответно 9,5 и 4,8 на 100.